Днешната ни тема е за преодоляване на трудностите. И благодаря на всички, които ще се включат, които ще гледат тази наша среща, защото ще разберем как може да се оправим с тези трудности, какво са трудностите, нали? Как може да си помогнем. Веднага ще ви кажа трите неща, които са важни за това как може да се справим с трудностите. Това е да бъдем самодостатъчни, въпреки че думата ще обясня след малко. Това означава да бъдем в баланс с мъжката и с женската енергия. Второто нещо, да преодолеем трудностите в нашия живот, това е да съберем достатъчно количество енергия, за да може да енергията, която я събираме от планетата Земя, за да може да имаме достатъчно енергия да се справим с трудностите. Защото трудностите са нещо, което ни се случват и не е необходимо да бягаме от трудностите, а напротив, хубаво е да ги решаваме. Миналия път направихме една тема за конфликтите, където си говорихме за това, че е хубаво да може да знаем как да влизаме в конфликти и всъщност как да ги решаваме. Това е нещото, което е изключително важно да го разберем. Третото нещо, което е важно за да преодолеем трудностите, това е всъщност да не мислиме за себе си. Какво означава да не мислиме за себе си? Т.е. да нямаме прекалено много мисли в нашата глава. По принцип, мислейки за миналото, мислейки за бъдещето, всъщност ние така губиме енергия. Още повече пък, ако мислим изцяло само за нас. Когато мислим изключително само за нас, се получават осложненията и тогава Вселената, тогава компютъра на Вселената, както обичам да се изразявам, както харесвам да се изразявам, всъщност предоставя трудност на всеки един човек, за да може той да дигне нивото, да си изгради, да си вземе опитността душата и да излезне от колелото, което минали път си говорихме, колелото на раждането и на смъртта, на самсарата. Кое е нещото, което реално погледнато ни вкарва в тези зависимости на трудностите? Това е, че ние всъщност имаме изключително малко количество енергия. Изключителното малко количество енергия, което ви имаме, е нещото, което всъщност предизвиква компютъра на Вселената да ни даде трудност, с която да се справим, за да може ние да дигнем нивото. Как се случва това нещо? Когато откриеме какво е да се радваме. Това е разковничето на нещата. Нашия живот, в който сме се посветили, в който играем, играта човечество, е свързана с спазване на правила и с това да откриеме как да се радваме. Въпреки че се намираме като живи същества на първи стадий на смърт, нека да ги припомня от миналия път на бързичко за тези от вас, които са нови, които не знаят. 4 стадия на раждане, 4 стадия на смърт. Първия стадий при зачеването, 3 месеца пауза, нищо. След това имаме вкарване на информация, получаваме информация от душата, която е натрупала опитности от минали животи. След това имаме информация в ембриона, който е породова линия, защото душата избира породова линия, т.е. избира си родителите, за да има характеристики близки до на душата, избират други души, които са близки характеристики, за да може да по-лесно да преодолее тези опитности, които са натрупани. След това се появява раждането и четвъртия стадий на раждане всъщност са тези 120 дни, които се раждат на тази програма, които са тази програма, която ние човеците имаме 120 години да живеем. Всеки ден е една година. И затова е много важно в тези 120 дни, последния стадий на раждане на детето, когато е родено от първия до третия месец на роденото вече дете,
изключително важно да не промениме програмата на детето. Тези 120 години. Там е смисъл, в който ние намаляваме годините на съществуване, на играта човечество. Затова там е много важно родителите да се радват. Т.е. да се радват заедно с детето, за да могат да програмират или да, поне да не програмират за трудности живота на самото дете. Ако го знаем това нещо и го приложим към нашите деца, тогава ние няма да и ще сме изключително внимателни към това, кои хора го виждат, ние как се държиме към детето. Тогава няма погледнато, ще си изпълни програмата и тя ще се доближи до тези 120 години. Разбира се, йогините, тези, които се занимават и с аскетизма, след малко ще ви кажа, това са преодоляването на тези трудности като лишения, защото това е един от методите за преодоляване на трудностите, когато ние се подложиме на тези лишения, които в църквата, реално погледнато, или в нашата религия, в религията на християнството, са описани като пост, лишаване от храна, т.е. правиш някакви жертви към материята, изпитваш трудност, лишаваш се сексуално, имаш въздържание от секс, имаш въздържание или молитви, които са свързани с пак отново с лишение на физическо ниво и са покаянията, наречените, мисля, че от гръцки беше думата аскетизъм, което означава, че е упражнение към покаяние. В хиндуизма, в Индия, йогините пък проявяват този аскетизъм в изключително сурови упражнения. Разбира се, че разковничето за справяне с трудностите са точно тези упражнения, аскетични упражнения, защото това е свързано с действие, т.е. С това да влезнеш в мъжката си енергия. Мъжката енергия по принцип на всеки човек е в действието, в взимането на решения, в волята. Тя позволява на точно за това голяма част от мъжете се занимават с такива аскетични упражнения, за да могат да променят характера си. Защото всъщност характера е този, който мъжете всъщност могат да подобрят в себе си. Докато женският принцип, то е на това да поддържа, да роди мъжа, да кажем, който да промени характера си. По-скоро жената има характер, който не се променя, но пък желанието и да промени характера си, тя влиза в мъжката енергия и това я вкарва в трудности. Ето за тези трудности искам малко да поговоря в варианта, в който жената избира да не е в къщи, а да отиде на работа, което е днеска много модерно. Кога се получава това нещо? Когато жената не иска да се занимава с домакинска работа, с домашни неща, с хранене, с гледане, примерно на деца, тогава тя иска да успокои психическата си енергия, за която говорихме, жените имат изключително много психическа енергия, с това да си починат на работа. Обаче там влизат в това тази енергия, която всъщност се освобождава, т.е. те отделят енергия и така нямат достатъчно количество енергия, за да могат да се върнат вкъщи и да бъдат в характерния си за себе си женствен орел или силата на жената. Тогава много често жена, която влиза в това да успокои психичната си енергия вкъщи, т.е. на работа, тя вкъщи си идва и иска да почива. А всъщност това е принципа на мъжката енергия. Да, разбира се, на времето жените не са работили, защото принципа на мъжката енергия е спазан. Мъжете, да кажем, отиват, работят физическа работа, жената се грижи, работи вкъщи. Жената всъщност почива навън,
извън къщи. Мъжът точно обратното. Мъжът отива да работи навън тежко и като се прибрява вкъщи, той почива. И когато имаме разменени роли, тогава се получават и трудностите. Когато пък нямаме създадено семейство, една жена е създала вече такива бизнес начинания, характерни за новото време, за днешно време, отива, работи в корпоративния свят, да кажем, психичната енергия, която притежава, иска да я успокои в този свят. Тя съответно привлича мъж, който е по-мек, който пък е ориентиран към женската енергия. За, нали, синхронността. Тук имаме един принцип и закон на синхронността, в който едното като го няма, веднага се появява в противоположния пол, за да запълни тази синхронност, тази липса на тази синхронност, за да има баланс. Тук обаче, приятели, се получава и точно тези неща, с които ние работиме и е хубаво да ги отработваме, това са тези трудности. Когато нямаме достатъчно количество енергия, Вселената, компютъра на Вселената ни предоставя възможности ние с трудни моменти, с примерно жестокост някаква, за ние да разберем, че всъщност не сме на пътя си. Една от причините, поради която се появяват трудностите, точно защото човек не е на пътя си. Разбере ли го това нещо, е хубаво човек да промени мисленето си, да преразгледа начина си, който върви, за да може да промени всъщност и съдбата си, т.е. да натрупа енергия, за да може да застане срещу съдбата си, да се опита да промени съдбата си, което всъщност е възможно. Защото съдба означава карма. Та е наречената карма от изтока, която е причинно-следствени връзки, натрупвани от минали животи или това колело на самсарата, за което започнах да говоря, за четирите етапа на раждане. И след като детето мине тези три, реално погледнато месеца, се започва с първия етап на смъртта. Тоест, след 120-я ден на детето, след третия месец на бебето, което е родено, започва първия етап на смърт. Всички ние сме реално погледнато в този първи етап на смърт, в който имаме само едно нещо да научим. Как в началото на втория етап на смърт, това е когато душата напусне тялото, как да се свържеме с божествените енергии, как да душата да се отдели от тялото и да не се затвори този цикъл на самсарата. И това е нашия живот, приятели, който живеем непрекъснато, се опитваме да разберем повече. Как работи? Нали, какво трябва да знаем? Как да се свържеме? Точно за това има и много включително и религии създадени. В Индия, примерно, има над 330 религии, които по един или друг начин се борят или за душата на човека, искат обяснение, търсят обяснение, за да дадат представа какво се случва всъщност след този първи етап на смърт. И задачата ни в този първи етап на смърт, в тъй наречения наш живот, е ние в радост, защото само в радост ние можем да разберем принципа, как работи, какво да направи душата и какво да направим ние, когато се случи този момент на смърт. Защото когато душата се отдели от тялото, ние ако сме печални, следващия цикъл на колелото на самсара, ще получим печален живот. Тоест, ако страдаме, ние ще получим точно това страдание, което го имаме в този етап на отделяне на душата от тялото. Затова е хубаво те кришнарите осъзнали този принцип. Винаги пеят, винаги се радват, облечени са в оранжево, което е цвета на радостта. Точно затова принципа на децата също е да бъдат радостни, защото те не са обременени от
тези програми, които всъщност ние усложняваме нашия живот, в който единственото нещо, което трябва да направим, не да дадеме смисъл, стойност и да броиме нашите спестявания и нашите пари, а всъщност е да оцениме каква радост имаме в живота тук и сега. Тоест, дали вчера и днес радостта ни е различна. Дали днес сме натрупали повече радост от живота, който живеем. Тогава изживявам играта човечество и ние се радваме на това нещо, което ни се случва. Добра вечер, Ани, пишеш. Нека да прочетем въпроса. Всяка трудност, през която минавам, носи ли урок и за моите близки? Благодаря ти за този въпрос. Да, защото ние сме свързани с нашите близки. Ако говориш за близките, които са роднини, по майчин и по бащина линия, защото роднините могат да не са близки, ще го отговоря по начин, който се отнася за роднините. Без значение те дали са близки или са далечни. Ние дърпаме целия род. Ако осъзнаеме нашата радост и живееме живота си в радост, тогава много лесно мога да очистим и да изчистим сърцето си, защото когато изчистим сърцето си, ние сме склонни на комуникация с хората. Когато се появи комуникацията, тогава вече се появява и начин за това ние да предложим и да дадем знания на хората, които сме натрупали през живота си. Това е манипулация, но може да се каже в добрия смисъл, в който човек може да получи яснота как да се радва. Това, за което ви казвам, каква радост ще натрупа, живейки този стадий първи, за да може да накрая, когато си заминава, да каже: моят живот беше супер, аз се кефа на това нещо, радвам се и живях го с готино чувство, събрах приятели, не съжалявам за нищо, т.е. направих каквото можах в добрина, възлюбих Твореца, Всевишния, Бог, ако искате, засилих вярата си в енергиите, разбрах какво е невидимия свят, защото голяма част от хората все още се притесняват да нарекат невидимия свят и тези енергии, които са около нас с думи и страдат от това нещо, че не го разбират. А всъщност невидимия свят съществува и всъщност е без значение как го наричате. Въпросът е да засилите вярата си, да разберете повече за енергиите, които управляват всъщност нашите тела. Затова, че има различни тела, които всъщност са причината за болките и блокажите в физическото тяло. Ако ние търсиме причината за това, че физическото ни тяло боледува не в физиката, а в менталността и в емоциите, в психиката, в това, което сме преживели, натрупали, това, което сме причинили на другите хора, в тази връзка, която Ани споменава за роднините, включително и за близките, те може да не са роднини, тогава ние всъщност с тази вяра, която разбираме и я засилваме, ние повишаваме възможността и шанса да не повториме самсарата. Особено пък като се свържиме с енергии, които са проводници на божествената енергия, тогава всъщност няма как да ни затворят в колелото на самсарата, т.е. самите ние да се оплетеме, защото ние тогава ще познаваме пътя. Тогава с чистата вяра в тези неща ние ще знаем физиологията как работи човешкото тяло. Кой контролира? Ние човешкото тяло, ние физическото тяло ли сме? Какво сме ние? Емоция ли сме? Физика ли сме? Менталност ли сме? Душа ли сме? Дух ли сме?
Всички тези неща е хубаво в този етап ние да ги разберем. И се връщам пак на въпроса. Изключително важно да изпитваме радост в живота си без значение дали нашите близки го разбират, защото ние сме свързани енергийно. Всички хора са свързани със своите майки. Те имат също майки. И това е една верига, една връзка. Най-голямата заблуда е когато си мислиме, че това, което споменах и в началото, е, че ние имаме самостоятелни мисли, т.е. мисли само за себе си. Ако имаме мисли само за себе си, това означава, че сме самостоятелни единици, това означава, че никога няма да имаме енергия да може да се свържеме с едни системи, които са над нас. Ние няма да може да се свържеме с системи, които са нашите роднини, нашите близки, града, континента, планетата. Защо? Защото мислите ни са само за нас. Тогава ще имаме изключително малко енергия. Тогава трудностите ще са непрекъснато сред нас. И ние ще се опитваме да се борим с тях. Никога няма да ги преборим, защото мислим изключително само за себе си. Това е едно от нещата, с които трябва да се преборим. Да спреме да мислиме за себе си. Да почнем да се забавляваме, да изпитаме радост от живота, когато натрупваме енергия сред природата. Това е първото нещо, което е. Това е физическата енергия, от която се нуждаят всъщност нашите тела. Тази енергия може да натрупаме изключително само от природата. Дървет, ето ги, отзад. Вижте, имам нов банер. Това е природата, сред която можете да натрупате радост. Без значение дали е лято, зима, винаги може да се разходите сред природата, преминавайки линиите на Хартман и Кюри, за което съм говорил друг път, радиестезията ги замерва. Това са една магнитна решетка за тези от вас, които не знаят, която опасва планетата Земя като паралели и меридиани. На 2 метра 2,50 с изток, запад, север, юг. Всички точки са плюс, неутрална, минус. Плюс, неутрална, минус. Човек, когато преминава през тези точки, той всъщност, няма погледното, се зарежда. Така получава физическата енергия, от която има нужда. След това има нужда от психическа енергия. Тази психическа енергия е социалната енергия, която натрупва в умението си да общува с хората. Това е, за което ви казах, как примерно жените искат да натрупат или да успокоят психичната си енергия, когато отидат на работа. Там, за да може да се да комуникират с други хора. Обаче радостта, която могат да натрупат дамите, жените, е не в това да отидат на работа и да изпълняват задачи на други хора, а когато натрупват социална енергия с това да комуникират с приятелки или с други жени, които правят неща, които са сходни с техните, в ръкоделие, рисуване, да кажем, в танци, в пеене. Това са много важни неща, а не да ходят на работа, за да могат да обслужват други интереси. Когато жената отиде на работа, тя започва да, нали, с желанието си, пак говорим за успокояване на психичната енергия, всъщност тя въобще не успокоява психичната енергия, започва да се натоварва още повече. Тя започва да влиза в мъжките функции, аз това го казах. И на мъжът му остава да се занимава с децата, да кажем, с неща, които са свързани с домакинска работа. И имаме смяна на ролите. Така че, пак се връщам на въпроса. Всяка трудност, през която минава всеки един човек, носи урок и носи подобряване на кармата на рода, особено ако човек генерира голямо количество радост и енергия в себе си, той дърпа целия род. Изчиства го. Това е принцип. Същото нещо важи и за близките, защото в главата на човек
не е мисъл за себе си, а е мисълта за близкия. Стига да го няма това, което миналия път казах, тази близост, която е свързана с слепване. Трябва да има дистанцията между партньорите, между любимите хора. Там се получава любовта, там всъщност е безусловната любов. Трябва да има свобода между двамата и същото време да постигат заедно неща, т.е. да си помагат в своето развитие. Така. Още един въпрос има Ани. Означава ли, че като съм свидетел на определена ситуация без да участвам пряко, тя носи информация и за мен? Пак, ако коментираш и при всички положения отговорът ми е да, ако е в вариант в роднини, да, но ти вече можеш тук да позиционираш себе си. Много е важно да спазим двата принципа, които са изключително важни, за да изиграем правилно играта, да натрупаме опитност, е да не обиждаме другите хора, т.е. да не ги съдим, да не им лепваме етикети и да позиционираме себе си правилно. Обаче трябва да го позиционираме, пак казвам, много внимателно, много прецизно. Сай Баба казваше, че ние сме тук на тази планета, за да се научиме да комуникираме, т.е. да правиме връзки. Когато имаме отношение към човека, към партньора, към всеки един човек, без значение дали е роднина, дали е партньор, дали е на улицата, всъщност, ако ние влезнем с отношение към него, тогава, повярвайте ми, човек няма да изпита трудности, компютъра на Вселената няма да му предостави възможност и трудност. Или трудността, която ще се изпречи пред него, тя ще е с някаква по-ниска степен. Защо? Защото има отношение във връзка с това и разбирането с това, че хората са в връзка. Тоест, тук няма индивидуалност. Няма защо да прилагаме принцип, в който само ние да взимаме дивиденти. Принципа на егото, знаете. А тогава мислиме за другарчето ни. Това е един от принципите, с който ние може да се преборим с трудностите. Е когато всъщност отдадено, доброволно служиме на другите хора. Безкорисно се нарича. И пак казвам, не е необходимо да ходим в такова доброволческа работа, смисъл си представяте да ходите да миете чини, да режете картофи, както примерно в Индия по ашрамите. Имаше един филм с Джулия Робъртс и Аш Мори се обичай. Тук говорим за принцип, в който човек доброволно да желае да помогне на улицата, да кажем, с отношение към друг човек. Е, това е също доброволна работа. Не е необходимо да ходи никъде далече по света, да посещава ашрами. Не е необходимо и да разбира принципите, а е необходимо да помогне в държавата, ако искате даже да помогне на себе си. Защото когато мъжът и жената нямат достатъчно количество енергия, те не могат да издържат срещу положния пол. Единственото, което им остава, е да издържат собствения си противоположен пол, защото ние сме и мъжката и женската енергия заедно. Затова се затваря и се отделят и започват да странят. Защото принципът на по-високата енергия, когато мъжът и жената се събират в това да правят семейство, е само в случаите, когато те имат достатъчно количество енергия, за да създадат поколение. Иначе няма как да се появи поколението, няма как да се появи детето, за да може да продължи рода. Благодаря ви, че гледате. Ани, надявам се, че ти отговорих. Ако има нещо друго, пиши.
Определено си, като си свидетел на ситуацията, без да участваш ти, тя носи информация за теб, не само това, но ти ако не вземеш участие в тази ситуация, а можеш или нещо не ти харесва в нея, това веднага се отразява на твоето обкръжение. Защото с твоето поведение, да кажем, примерно избираме, че си безучастна, а те комуникират по някакъв начин, обаче ти не се позиционираш, с твоето поведение, с това, че имаш някакви ограничаващи вярвания, че един от хората, да кажем, е винаги прав, или че ти никога не си била права, или че не трябва да се намесваш, защото те са еди какви си, без значение, ограничаващо вярване, ти автоматично променяш и своето обкръжение, което е свързано с по-родова линия. Много е фин момента, пак казвам, как да направиш така, че да го кажеш, без да нараняваш другите хора. Тоест, как можеш да се позиционираш правилно, без да нараняваш другите хора. Това е смисъла на играта. Това ни е работата в този етап, в който всъщност на физическо ниво ние разбираме, че живота ни има три етапа. Той е в жестокост или в трудност. След това е в всъщност лекота, трудност и война. Това са буквално трите етапа, през които може да минем. Ако ние воюваме, тогава не може да разбереме как може да слезнем едно стъпало надолу, да бъдем в трудност, а след това, преодолявайки трудността, да постигнем по-лег живот. Това е принципа, в който хората е хубаво да се замислят, нали? Че ако само воюваме, това означава, че разбира се, има души, които искат да изпитат тази опитност, и точно за това на нашата планета Земя има, разбира се, все още военни действия, и тези хора стават войници. Точно защото програмата им е такава, много често те се раждат в семейства, избират да се раждат в семейства на военнослужащи, за да могат да продължат образованието си като военни, за да може след това да отидат и да натрупват опитности като войници. Няма как да си мислим, че всички имаме, или при всички има еднаква съдба. Това е невъзможно да се случи. Всички имаме различна съдба. И нашата съдба и бъдещето ни буквално се гради на база какво правим тук и сега. А не как определяме миналото, дали сме постъпили правилно и какво ще ни е бъдещето. Защото и двете са, едното е завършило, има спомени, а другото е бъдеще, където всъщност има страхове, или там влизаме в нереалността, където всъщност ни изтича енергията. И ние не можем да съберем достатъчно количество енергия, забележете, за да се радваме на живота и да разбереме кои са имената на Твореца, на Господ, на Бог, защото когато душата се отдели от тялото, ние трябва да приемем това нещо със смирение, с притихване, с добро чувство, че всъщност си заминаваме. Точно за това хората, които са го постигали, са преминавали, са имали спокойствието. Правилната дума е, са имали спокойствието, когато напускат, а не несъответствието, нежеланието, нали, вината, която изпитват, или озлоблението към другите хора, когато ги нараняват, или когато загубват живота си по време на война. Играта, човечество, за да можеш да продължиш нагоре, е в смисъл, в който смирение и търпение. Слава Сидорукова също го е казала, за да дигнем боговите нива, реално погледнато, ние трябва да сме по-ниски от тревата. За да може да разбереме, да ни се отворят възможности
така че да видим невидимия свят. Да видим всъщност как се управлява човешкото тяло от невидимия свят. Да направим така, че да не изпитваме депресия, стрес, да събереме нервната система с кръвоносната система в едно. Какво означава това? Това означава да науката, медицината го познава като МС, като множествена склероза. Те много често, когато не знаят какво да кажат, изписват изолиран случай на множествена склероза или аномалия някакъв. Смисъл на нервната система и на кръвоносната система при стрес, те винаги са разделени. Смисъл ние да ги направим и да ги обединим в едно. Едната система познава другата система като чуждо тяло и започва войната. Това е смисъла и принципа на това, което открива науката. Защо? Защото не сме в едно тяло. Това много често се случва в северните народи, по-често се случва, защото там е по-малко светлината. Един от принципите, че разделението на нервната система, психичната енергия, да кажем, от кръвоносната система, което е физичната енергия, пренасянето на микро-макроелементите, включително на кислорода, те са като две системи, си го представете. Идеята е да ги обединим в една система, те да работят балансирано. Точно за това йога имат изключително много упражнения за балансиране. Аскетизма, всички тези упражнения, които са свързани с това да балансираме тялото при йога и при постите, при упражненията, които са за покаяние, за молитва, за отдаденост към другите хора, за доброволческа работа, за да може, забележете, да ни е тежко, а да не влияеме, т.е. да не сме привързани към желанията, които буквално свързват душата с материята, т.е. душата се привързва към материята. И накрая така ще е много по-трудно да напусне тялото, защото при втория стадий на смърт, 9-те дни, в които душата обикаля около тялото и ако не знае какво да направи, и няма роднини или близки, които да се молят за тази душа, за да получи тя енергия, за да я изстрелят, ако случайно си е изразходил и кундалини енергията, и кундалини енергията е до такава степен слава, че не може да изстреля душата, тогава реално погледнато влиза в третия етап на смъртта, който е 40 дни. То е описано в и в Библията мисля, че е описано, да, и в църквата го споменава, има го в голяма част от религиите е споменато. В тези 40 дни наистина затова се правят и служби, опелота и всъщност роднините трябва да мислят непрекъснато за тази душа, за да може да я снабдят с енергия, за да може да намери пътя. Ако това не се случи, няма човек, който да се моли за другия човек. Трябва погледнато, идва четвъртия стадий на смърт, в който душата разбира, че трябва да повтори играта. Тогава се преразпределя и вече се казва, аха, душата има един каква си опитност, кармично през този живот, всичко. В този четвърти етап е ясно къде ще повтори играта. Избират се родителите, избира се мястото, избира се ситуацията, може точно в този период е и времето, в което се изчаква. Ако има прекалено голяма опашка, на планетата Земя има много голяма опашка, защото се оказва, че е много интересен. Много интересно училище за голяма част от душите, където натрупват изключително много опитност. Така, проверявам за други въпроси. Благодаря, че гледате. Ако имате въпроси, говорим си за трудностите в живота. Нямаме енергия, всъщност натрупването на енергия, аз ви казах, може да стане от природата. Природата, лятото, може да застанем на брега на морето,
Там е изключително добре, защото ние получаваме огъня, водата, въздуха, земята. И това всичко го получаваме на едно. Просто отдайте значение на тези неща. Аз споменавам пак и за тази медитативна практика, която е изключително успешна за повдигане на енергията в тялото. Можеш я пусна пак в линк. В която ние се свързваме с елементите в тялото. Това нещо, ако нямате опит в медитативните практики, отивате на брега на морето и го правите лятото. А може да се изчистите реално погледнато с слънцето, зимата, в момента, въпреки че кратко, но бихте могли да го направите, когато сте изложени на слънчева светлина. Когато вятъра ви духа, по същия начин може да ви изчисти. Това повдига енергията, разходката сред природата. Може да го направите с огъня, може да го направите с тези упражнения, които и миналия път споменах. Редуване, ние имаме изключително много минерални басейни. Това са от студената в топлата вода. Даже в началото, ако не можете да издържате толкова много, глезените, след това увеличавате малко по малко коленете и нагоре. И това нещо засилва и циркулацията и радостта, която изпитвате в живота. Защото малките стъпки и тази радост, която ако се радвате, радвайте се повече на децата, защото те наистина са душички, които се радват. Ако не забравяме за децата и за нашето дете вътре в нас, ние винаги ще бъдем радостни. Ние винаги ще подхождаме с радост към всяка една ситуация. С приемане и с радост. Това е много важно да го прилагам. Но как? Като гледаме децата. Ако не гледаме децата, ние няма да може да разбереме всъщност къде сме сгрешили. И дали сме сгрешили. Забележете децата на коя страна, когато играят, се въртят. Децата се въртят непрекъснато и това е не случайно. Направете този принцип за кратко с тях и се завъртете и вие ще видите как ще се почувствате много по-радост. Пеенето, танцуването, пак казвам, са изключително подходящи за това, особено при жените, да натрупат тази радост. Защото принципа на женската енергия е да бъде радостна, да подкрепя, да храни, да се грижи. И когато женската енергия изпита тези неща, да е лека, да е мила, женствена, тогава жената се разхубавява и става изключително красива. Когато се случи това нещо, тя е изключително търсена и желана от мъжете. Тя е всъщност ухажвана от голяма част от мъжете. Мъжете всъщност желаят такъв тип женска енергия. Тогава мъжът започва да се грижи, т.е. по начина за закрила към жената, то идва като естествено поведение и започва да бъде инициативен, започва да бъде твърд, защото мъжът, реално погледнато, е твърд отвънка, но отвътре е мек. Обаче пък жената е точно обратното. Жената е мека отвън, но е твърда отвътре. Точно затова на жената не е дадено да променя характера си. Характера, ако трябва да го промени някой, това е мъжа. Мъжът трябва да се промени, за да може да е наистина този мъж, който е в мъжката енергия, който да бъде твърдия отвън и да бъде мекия отвътре. Тогава жената много лесно може да комуникира с него. Партньорите всъщност могат да комуникират много добре помежду си, когато са в техните енергии. Таня пише: природа е най-добрият лечител, физически и ментален. Децата са дар Божий. Абсолютно съм съгласен. Природата ни лекува, тя ни дава и тази енергия, от която имаме нужда, за да може да придобиеме радостта, за да може да изживеем нашия живот. Контрастните душове, ви казах, те са изключително важни, за да може
сред природата, да създадеме в нашето тяло онзи механизъм, който работи, тази климатична система, която да издържа на трудности. Когато ние практикуваме упражнения на физическо ниво, ние всъщност заздравяваме нашата психична система, нашата психика. Заздравяваме и правиме двете системи, за които ви говоря, като една. Тогава, каквато и трудност да излезе, ние имаме достатъчно енергия и всъщност имаме и енергия да се справим с това, което ще се появи пред нас. Изключително важно. Но това нещо, за това нещо само природата. На емоционален план, на ментален план е да натрупаме, пак казвам, такава социална енергия. Това е със общуване между хората. Мъже с мъже, жени с жени. Жените изпитват радост, когато комуникират и общуват с други жени. Приятелки. Мъжете изпитват радост, задоволство от съществуването си, само когато са с мъже, с приятели. Минали път също го казах, че да, може да стане това нещо между мъже и жени, когато има разбиране, но голяма част от моите забелязвания примерите и в тези хора, които идват при мен, това нещо е почти невъзможно. Няма го този баланс между партньорите, между мъжката и женската енергия. Хубаво и двамата да се дигат, да са осъзнати, личностно развити, за да може да разберат, че даже и да са партньори, те не е необходимо да са заедно непрекъснато. Трябва да има тази свобода, да го няма срастването, а да има близостта. Защото се появява зависимостта. Представете си 50 години двама човека, които са заедно непрекъснато. И те до такава степен са сраснали един с друг и не познават приятели познати. Един си заминава от този свят и буквално веднага с него си заминава и други. А това са две отделни души. И те реално погледнато след това трябва да сменят програмата, идвайки на завъртайки новия живот, с който да разберат, че трябва да усвоят друг принцип. Да не е страстването и да не е привързаността до такава степен един към друг. Реално погледнато трудностите са изпитания за нас. Това е изпита в нашия живот, в който се намираме, и е хубаво да овладеме и смелостта, и смирението, търпението, скромността е тези добродетели, с които да може да продължиме, нали? Радостта, естествено, тя е част от играта. Има два принципа, които исках да ви споделя за това, когато изпитваме радост. Първия, когато даваме стойност на това, колко ние произвеждаме радост в нас. И следващия принцип е колко радост всъщност произвеждаме за другите хора. Тоест, как правим така, че другите хора да се радват на това, което ние създаваме. Радост за нас, радост за другите хора. Буквално, радостта трябва да ни стане стил на живот, начин на живот. Това както е модерно, лайфстайл, всъщност лайфстайла ни трябва да бъде как ние виждаме и се радваме на всяка една ситуация. Аз примерно имам принцип, в който всяка една ситуация завършва с това какво ми дава тя, каква радост или какво позитивно нещо мога да си взема от нея. Въпреки че може и да е негативна ситуацията, аз търся това, което е позитивното в нея. Свързвам се с позитивното нещо. Колкото и безумно да бъде то. Понякога
от такава нелепа ситуация аз се обръщам от човек. Аз се обръщам и виждам той с какво е облечен. Търся нещо хубаво в това, защото дрехите, вие знаете, че това е, те скриват истината на човека. Всъщност това е лъжата, която прикрива човека. И всъщност аз се хващам за лъжата, която скрива истинската същност на човека понякога с тези дрехи, с които е облечен, за да мога да се обвържа по принцип, за да го запомна това с някакъв позитив. След това, като разгледам ситуацията, всъщност разбирам, че в тази ситуация, много често се случва така, че в тази ситуация наистина има и добри моменти. Принципът е вечерно време да не заспивате с нея, да я отработите и да видите как вие може да реагирате и да се позиционирате и това, което споменах, да изразите вашето становище, вашата гледна точка. Отношението, не забравяйте. Отношението е изключително важно, за да може да се преодолеем трудностите. Желанието, отношението да служиме на хората доброволно, не комерциално, не да искаме пари и средства. Това се случва непрекъснато в нашето ежедневие. Отношението, желанието да служиме, да добруваме, за да може да изпитаме радост. Така ние трансформираме процесите, които се случват в отсрещния човек. Всъщност ние променяме цялата ситуация. По този начин, както Яни питаше, ние променяме реално погледнато и нашата карма и по нашата родова линия ние прекъсваме принципите, които дърпат рода ми да страда. Защото има програми, аз ви казах, в трета степен на раждане, които като с флашка или като с wireless буквално се вкарват програмите в зародише по родова линия. Не случайно детето минава по родови канал, за да получи програмата от рода. Тази програма няма нищо общо с душата му и опитността, която е натрупала от предни животи. Тази програма е избрана, за да може да е близка до неговото, за да може той да я отработи по най-добрия начин. Ето защо ние имаме възможност да минаваме и да променяме точно по родова линия тези програми. Да ги триеме, да ги махаме. Защото това ни е дадено като право на избор, а не свободна воля. Някой си мисля, че имаме свободна воля. Нямаме свободна воля. Имаме вариант, възможност да избираме какво да махнеме, да изтриеме тези неща и така също помагаме на този род. На нашия род, защото ние в случая участваме в него. Има души, които имат родова карма, които се раждат години, мисъл, може да са много прераждани, свързани с този род, докато не го изчистят. Накрая се ражда някой, който, знаете, изкупва всичко и страданията на рода са премахнати. Така. Така че радостта, приятели, е необходимост да живеем. Това е. Знаете, няма ли радостта, нямаме енергия. Кои са методите, за да може да изчистиме? Кои са методите и енергийните техники, с които може да изчистиме тези трудности? Аз работя с какво мога да ви бъда полезен. Аз мога да и работя с енергийни методи, както виждате, работи с такива с методи от психологията, от изтока, съответно методи кармични, работя с рейки, с регресия, с медитативна регресия, не хипнотична, защото методите, с които работя, това са медитативни. Както много често и правят такива медитации на хората, които идват при мене, те са много често и индивидуални. Някои от тях съм ги записал, има ги в сайта, вижте ги. Енергийните методи като сила плюс рейки са изключително подходящи, не само рейки, сила плюс рейки. Йога включително са много подходящи за балансиране на това, което ви казах, на двете системи. За това
енергията да влезне в нас, ние да допуснем енергията да влезне като река. Това е изключително важно. Представете си колко е чиста една река. Защо? Защото тече енергията, т.е. тече водата по тази река. Когато влезем в езеро, там може да има и застояла вода, там може да има и блато, блатна вода. Рейки, всъщност и методите, с които работя, си представете, че са като река. Хората, които работят с такива енергийни практики, използват тази енергия като те са проводниците, т.е. като река, която отмива тези затлачвания и запушвания в хората. Не се работи с ензимна енергия, с биоенергия на терапевта. В никакъв случай работи се с потока с енергията. Другите методи, с които мога да се изчисти това нещо, са гладувания, молитва, аскетичните упражнения, които може да проверите какви са. И контрастните душове, така че това са едни от методите, които работят най-така усилено, с които могат да ви помогна аз. Те ви пише, медитацията за повишаване на енергията и връзката с петте елемента е изключително добра. Ще се почувствате невероятно и ще започнете да познавате себе си по-добре. Благодаря ти много, благодаря ти за знанието, което споделяш. Аз ти благодаря, защото едно е аз да го кажа, друго е да го каже човек, който наистина я ползва, особено както ти го правиш последователно. Това е изключително добре. И аз всъщност те поздравявам за това, че си последователно и че я ползваш. Защото когато имате енергия, вие може да се справите с изключително много трудности във вашия живот. Обединяването на дух, душа и тяло е също принципа, който ние трябва да усвоиме. Принципа, който ви споменах за двете системи, аз го давах като две системи, психичната и кръвоносната система, но в случая говорим за това триединство, за дух, душа и тяло, което да работи като едно в нашето тяло. Още веднъж ви благодаря, че бяхме заедно. Нека да направим нашето тяло по-добро, по-балансирано, по-равновесено, като за кратко може да ползвате принцип, в който може да се отказвате от някои неща, които правите непрекъснато, за да може да се докоснете до то тип упражнения, които са за покаянието, за аскетизма, т.е. да направите така, че да контролирате вашето тяло, а не то да иска да контролира вас. Това е едни малки стъпки, които може да направим, за да може да подобрим всъщност нашето съществуване. Много ви благодаря за това, че бяхме заедно, че следвате канала. Ако не сте се абонирали, абонирайте се за YouTube канала, който ще го прикрепя горе в линка I Can Amen, и ползвайте някои от медитативните практики, които също ще прикрепя в линка. Благодаря, че бяхме заедно и до следващия четвъртък. До нови срещи!